Звукът на кабе гайдата ме връща там, където на върха на Балкана стигала чак небето. 681, аз първо създал България, поставил началото на великата история. Обедени славяни, българи и тракийци, треперили всички непобедими византийци. Минавали времената, дошъл реда на Крум, със своите закони наливал на народа ум. После Омуртаг започнал да строи, по времена на битки държава да гради. 894 Симеон, златен век, България на три морета, велик човек. 1205 идва битката при Одрин, Калян разбивал всеки кръстоносец подъл. Но тогава дошла сянка, турци ни заробили, оттам насетне 5 века сме се борили. Левски, Раковски, Ботев, Каравелов, хиляди са загинали за българската челят. 3 март на крачата била постигната България свободна, завинаги република. За това сега бори се кът преците ни да бъдеш свободен и да видиш бели дните си. Време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание, време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание. Сега очаквам да чуя удара на боен барабан. Гайда да викне, стани народ за брам. Пущари да почерним събрани като един. Да отсравим делата на нашите славни деди. А ти, който слушаш това парче в момента, беше на 14-ти пред парламента. Да видиш как куки бия с палки, деца и майки. Колко жалки могат да бъдат нашите власти. Неща оставки, искам публично линчуване на управа, на която вече 20 години рубуваме. Писна ми да бъда рос собствената родина. Свободен ако не живея, нека свободен загина. За какво умрях? Лески, Ботев и Каравел, мангали да сквърня свободно къщите на село. Нека сме смели българи, нека да се изправим. Истровският бич, тираните си да ударим, да запалим искрата, да превърнем в буен огън за батак, за шипка за родина. Ставай, народе, ставай, събуди се от сън дълбок и непробуден. Ставай за въстание, народ беден и утруден. Време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание, време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание, време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание, време за въстание, време за въстание, хайде всички ставайте, време за въстание. Един народ белязан с вековна кървава история. Държава с чужда управа и с чужда аудитория. Отново сме геурите на турските поробители. Върнали сме филма, но не сме само зрители. Отвори очите си, видиш на къде ни водят. Ще мълчиш ли, щом отново ни поробят. Страданието, оковите, кръвта ни маса прави. Убиват вярата, културата, пограбят България. Кръв, пот, болка и скръв. Колко хора са умрели, колко още ще умрат. Колко са си предали, колко много са си били, главата си дали, но главата не склонили. Много болка, много мраза има в моето сърце. Отново виждам нашата кръв по тяхните ръце. Неща по месеща, страдание и скъп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, щом е време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, щом е време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Все пак това е България. България и застигах. Но утре може да се нарича друго. Как? Еми, преди се наричало Византия, след това се наричало Османска империя, после се нарекло благодарение на турците България. Да, това е България, господина Такенар. Няма да сведем глава пред вас и хората на тога. Настъпи време за разплата, за борбата в страната ни. Започнахте война, сега пазете главата си. Защото никой българин не понася обидите. Така че взе чудата, ако след години с пистолета ни видите. Не можете да ни убиете, дори на мястото на църквите да сложите джумиите. Аз съм българин с българска кръв, с български дух. Аз съм българин като Симеон, братия с Парух. Помним Левски, помним Ботев, всеки български юнак. Помним Месте приупомним шипка, помним и батак. Помним тегата, помним джалмата, помним също и